Светът е изправен пред една сериозна енергийна криза, която за съжаление се задълбочава със всеки изминал ден. Например, сметката ми за ток тук в офиса скочи от 50 лева на месец на 270. А зимата тепърва предстои. Това ме накара да се замисля, дали има и други начини за производство на електричество, освен познатите ни тецове, вецове, вятърни турбини и все по-модерните соларни паркове. Оказва се, че има, и то толкова иновативни, че изобщо не сте предполагали за съществуването им. Приятели, вероятно много от вас искат да пробват някоя нова, интересна и по-скъпа техника, но пък не искат да се обвързват с дългосрочни договори или пък да плащат много пари на куп. Затова искам да ви запозная с една иновативна услуга, която е предоставена от Aditech. От тях може да си наемете този iPhone 14 Pro, например, за определено време, да видите дали Apple-ската система ще ви хареса и ако отговорът е не, да им го върнете. Ако ли да, доплащате, за да си го оставите. Най-хубавото е, че в цената е включена застраховка, покриваща 75% от извън гаранционен ремонт. Всичко става онлайн, без висене по опашки, пък и така помагате на планетата чрез споделена икономика. В сайта има какво ли не. От смартфони, през лаптопи и дронове, до фитнес уреди и бебешки колички. Оставям линкче в описанието да си го разгледате и може да използвате промокода CLASH8 за отстъпка. Днес искам да ви попитам. Колко горе-долу плащате за ток всеки месец? Пишете ми един бърз коментар долу. Топка за футбол. Семейството на изобретателката на добиването на ток от футболна топка, Джесика Матиус, идва от Нигерия, където електричеството е в недостиг и много хора си светят със свещи и готвят на открит огън. Това кара завършилата в Харвард дама да търси лесен начин за добив на електричество, който да се използва в развиващите се страни. И, честно казано, намира интересен такъв. Нарича го сокет. Използва се кинетичната енергия на топката, която децата ритат навън, и само за около 30 минути игра може да произведе достатъчно електричество, за да поддържа LED лампа да свети за 3 часа. Тя получава награда от Барак Обама, който, както знаем, има африкански корени. Приливи и отливи. Правенето на ток от вода не е нещо ново. В България има немалко вецове, но това не е чак толкова зелена енергия, колкото си мислите. Ограничаването на реките чрез язовирни стени и наводняването на огромни територии също имат негативно въздействие на околната среда и най-вече над животните по течението. Относително скорошна технология обаче е производството на електричество чрез използването на приливите и отливите. В Южна Корея решили да се възползват от постоянното прииждане и заминаване на водата, като построили централа за 560 милиона долара. 10 турбини са задвижвани от приливите и отливите и така генерират 250 мегавата енергия. Това е горе-долу една четвърт от пети блок на АЕЦ Козлодуй, например, което хич не е малко. Разбира се, не може да се приложи навсякъде, а само на места, където има океани и то с подобни условия. Но все пак си остава един от най-чистите методи за производство на сериозна енергия. Ток от бактерии. Сигурно сега си казвате, как така ток от бактерии? Ми, да ви кажа честно, намерили са начини хората. Някои микроорганизми дишат, но как да кажа, на така по-химично ниво и при това дишане се освобождават електрони. За да се получи ток, учените затварят бактериите в клетка с катод и анод и контролират движението, като улавят тези електрони. Този начин за производство на енергия е супер евтин и на практика неограничен, защото се използват бактериите от отпадъчните води. За момента полученото електричество е минимално, но ако пък процесът се усъвършенства, спокойно можем да получим бактериални горивни клетки. Представете ли си в бъдещето да имаме бактериални електроцентрали? Звучи много яко. Човешки стъпки.
При ходенето пеша хората генерират много кинетична енергия, която, оказва се, може да бъде уловена. Британска компания е създала специални панели, при стъпването върху които се произвежда електричество. Не звучи като кой знае какво и кинетичната енергия от стъпките ни не е толкова голяма. Но в най-гъсто населените места може да помага и то доста. Системата е тествана на станция на метрото в Лондон по време на Олимпийските игри, където самостоятелно успява да поддържа осветлението. В един нощен клуб, например, целият дансинг е бил покрит с такива панели и така си осигурили частично захранване на музиката и осветлението. На открити места също се прилага и за сега един преминаващ човек може да захрани LED лампа за около 30 секунди, но пък се очаква технологията да се подобри. Ако постоянно искате да научавате такива интересни неща и факти за света около нас, то може да се абонирате за канала напълно безплатно и да маркирате една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. Благодаря ви! Суперволтово стъкло. Няма как да не сте минавали покрай някой от фотоволтаичните паркове или пък да не сте виждали соларни панели по покривите на сгради. Те стават все по-модерни с тези цени на тока. Скоро обаче може да се простим с познатата гледка, защото компания от Англия е на път да създаде следващо поколение фотоволтаици. Благодарение на нова технология, те са направили безцветен прозрачен панел, който изглежда до сущ като обикновено стъкло, но пък улавя лъчи и произвежда енергия. Следователно може да се използва вместо прозорци и да се слага по фасадите на високи сгради. Доколкото четох, вече има 40-етажна сграда в Лондон, която използва тази технология. Според собствениците й, повече от една трета от необходимата електроенергия идва от новите соларни повърхности. Рециклиране на радиовълни. Това звучи доста екзотично, пък и да не говорим, че буквално ще ловим електричество от въздух, което клони към невъзможното, но само така си мислите. Ние сме просто заобиколени от устройства, излъчващи електромагнитни вълни, като например огромните антени на телекомите отвън, телевизионните кули, рутерите за Wi-Fi вкъщи и какво ли още не. През 2021 година изследователски екип е разработил малко устройство, което улавя радио и други електромагнитни вълни около нас и ги превръща в електричество. То е доста просто. Състои се от две метални антени, покрити с графен, за който между другото в предишна класация ви разказах, че е супер материал. Щом се прикрепи към верига, то преобразува електромагнитните вълни в ток. Не генерира особено много, но пък произвежда постоянен поток. С това изобретение се приближаваме още една крачка към разработките на Никола Тесла, които са били преди доста години. Аз, например, открих, че Apple имат патент за рутер, който да зарежда айфоните чрез радиовълни. Значи тази технология все пак не е много далечна, но както всичко тяхно, вероятно ще е доста скъпа. Знаехте ли обаче, че може да си пестите пари с промокодовете за отстъпки за Ozon.bg и Ardes, които както винаги изписвам тук и ето тук. Ако случайно ви счете нещо интересно и мистериозно, може да си вземете някои от книгите ми. Линкчета към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви! Escherichia coli. На тази бактерия се гледа с доста лошо око от повечето хора, защото води до хранителни отравяния и други болешки. Оказва се обаче, че освен вреда, може да има и полезно действие. Изследователите са експериментирали с няколко вида на Escherichia coli и са открили начин да променят тяхното ДНК така, че хранейки се с водорасли, те да произвеждат биогориво. Генномодифицираните бактерии успяват да превърнат захарите във водораслите в алкохол. Но не бързайте да се радвате. Този добив обаче се оказва доста неефективен, защото за да се задоволят енергийните нужди на САЩ, например, ще е нужна фабрика голяма колкото един многомилионен град. Технологията обаче все пак се развива и не се знае дали скоро няма да имаме централи, захранвани от Escherichia coli.
Така, стигнахме до средата и ако всичко тук ви е било интересно, пръснете по един палец нагоре на видеото или пък ударете едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира някъде тук. Давайте сега да продължаваме с още по-откачени методи за производство на електричество. Ток от медузи. Колкото и странно да звучи, съществува такъв метод за производство на електроенергия. Открили го учени от Швеция, които провели изпитания върху вид медузи. Сигурно знаете, че в дълбините на океаните много видове разчитат на биолуминесценция, която се захранва от електрически импулси. Шведите намерили начин да улавят протеина, отговарящ за това, и благодарение на ултравиолетова светлина и електроди, да произвеждат електричество. За момента естествено зарядът е минимален и е неприложим за захранване на уреди, но учените са убедени, че скоро ще стигнем и до там. Нищо чудно след 20-ти години да имаме аквариуми пълни с медузи от дълбините на океана, които да служат за самоподдържаща се нощна лампа. Легнали полицаи. Всички знаем за легналите полицаи и тяхната ефективност на пътя за убиването на скоростта. Знаехте ли обаче, че има специални рампи, които могат да вършат същото, но да произвеждат и електричество? Докато шофьорите намаляват скоростта, за да я пресекат, тъй като е висока, натискат специален механизъм, който използва кинетичната енергия и тежестта на автомобила, за да произвежда електричество. Такива устройства вече са инсталирани на паркингите на някои магазини, а произведената енергия от тях захранва касовите апарати и системите за плащане. Методът отваря възможност за захранване на уличното осветление, например, но пък все още електрокинетичните рампи не са достатъчно рентабилни за масово въвеждане. Това обаче може да се промени съвсем скоро и да ги виждаме на все повече кръстовища. Въздушна маска. Тази маска определено изглежда зловещо и напомня на Бейн от поредицата за Батман. Дъхът ни чрез нея обаче може да се превърне в суровина, която да се използва за създаването на електричество. И без това вече свикнахме да носим маски, барем има някакъв смисъл от тях. Създател е бразилски изобретател, а принципът е чрез миниатюрни подобия на вятърните турбини да се генерира малко електричество всеки път, когато носещият ги човек диша. Според дизайнера това трябва да е повече от достатъчно, за да зареди един смартфон, например. Маската може да се носи навсякъде – у дома, навън, докато спим или при спортуване. Всяка се замисла, особено при спортуване. Признаваме си обаче, че изглежда крайно неудобно и може би за това не става популярна. Слънчева кула. Ето тук вече геният на хората процъфтява с инсталация, която има две полезни действия. Като кажа слънчева кула, сигурно се сещате за онези с огледалата, които насочват лъч, но тук принципът е съвсем различен. При този модел се строят специални парници, в които се отглеждат различни култури и, както знаем, през деня вътре, благодарение на слънцето, става доста горещо. При тези соларни кули, по-лекият и топъл въздух от оранжериите се отвежда към кула тип тръба, която е заредена с турбини, а те се задвижват от него и така генерират ток. В момента се работи над няколко прототипа, за да може да се установи доколко процесът е рентабилен. Технологията всъщност е от 20-ти години, но тъй като мащабите трябва да са огромни, никой не се наема да построи такава, за да види дали наистина могат да се произвеждат задоволителни количества ток. Енергия от вълните. Може би като се замислим, най-големият неизползван източник на енергия са вълните в моретата и океаните. Както знаем, 70% от повърхността на планетата ни е покрита с тях и движението на водата под формата на вълни на практика е безграничен източник на енергия. Но как да го уловим?
Ето е един иновативен начин, разработен от датчани, според които едно такова устройство може спокойно да захранва около 5 домакинства. Конструкцията под формата на V плува над водата и ъгълът може да се регулира според условията в морето. Всеки от роторите задвижва вал, който е свързан с генератор. Компанията WebTons продължава с тестовете и кой знае, много скоро може да видим цели полета от тези машини в моретата. Слънчев вятър. Сега, на Земята има вятър, който задвижва вятърните турбини и слънчеви лъчи, които пък са уловени от соларните панели за производство на електричество. В космоса обаче има микс между двете. Нещо познато като слънчев вятър. Той се състои от огромен брой заредени частици, излъчвани от Слънцето и пътуващи със скорости близки до тази на светлината. Според университета във Вашингтон, това си е един безграничен и много мощен източник на енергия, който може да се използва за захранване на цялата Земя. За целта е нужно гигантско платно с името Solar Sail и ако то е, да кажем, 1000 на 8000 км, ще генерира електричество колкото 1000 атомни централи. В момента технологията се тества от японци, но разбира се, в много по-умалени мащаби. Ако видеото ви е харесало и ви е било интересно, палец нагоре. Пък ако искате да ударите едно рамо в нещата, които правя, използвате бутона Thanks, който се намира отдолу. Абонирайте се супер лесно за канала от кръгчето с моята снимка, ето тук горе, и не забравяйте да цъкнете една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. Имате още свободно време, което искате да запълните с интересни факти и знания ли? Няма проблем, веднага цъкайте на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!